Попсава Катрафилов е най-славният измежду ботвите четници, сератник на Левски. Роден е през 1836 година в град Елен. Възпитаник на първокласно училище в България, Еленската дъскаловница. Завършва духовната семинария в Болград, Русия. През 1875 година се отдава на революционна дейност и преминава в Румъния. Събира малка чета, с която се присъединява към тази на Христо Ботев, член на щаба. При изтъпването на родна земя, поп Сава Катрафилов произнася клетвата на четата. Негови са думите. И 100 живота да имах, би ги дал за нея, свободата. Загива с развято в ръка знамен в сражението при Милин камък. Не може да не сте щастлив от днешния ден, в който тук пред паметника на вашия прадядо дойдоха толкова много млади хора, за да почитат паметта на героя. Да, наистина. Аз също участвах в един такъв поход и преди се чувствах горд, се радвам, че толкова много млади хора изповядват вярата, обичта към България. С това, че от толкова далечно место дойдоха при такива екстремни атмосферни условия. Благодаря им от сърце. Тази година над 1300 души от цялата страна тръгнаха, за да изминат 120 км маршрут по стъпките на Ботевата чета. Участваме в стъпките на Ботев, за да видим какво са преживяли участите, за да продължим традицията и защото се покланяме пред тяхното дело. В похода мен ме доведе най-вече патриотизмът. За мен това е най-голямата проява на патриотизъм в страната ни. И ние сме бъдещето на България. Всеки един българин и по-точно млад българин за мен би трябвало да мине по този поход, за да усети духа на Ботев, на четата му и като цяло на всички наши национални герои. Нашият ръководител Бойко Младенов постоянно ни разказва за Ботев, с което със сигурност привлича нашия интерес. Иначе, според мен, всеки един истински българин трябва да носи Ботев в сърцето си. Националният поход по пътя на Ботевата чета Козлодуй-Околчица е най-голямата национална и патриотична туристическа проява в страната и преминава под патронажа на министър-председателя Кирил Петков. Ние в област Враца организираме множество прояви, които са свързани именно с пътя на Ботевата чета и героичната гибел на войводата Христо Ботев на връх Околчица. В село Мраморен откриха паметна плоча на загиналите при Милин камък, 23 ботеви четници, 1876 година. Безспорно, нашата признателност и дълбок поклон е към онези, които проляха кръвта си за свободата на България, за нашата свобода. Но трябва да бъдем признателни и да кажем едно голямо благодарение на онези, които отделиха от залъка си, за да построят паметници на онези наши герои. Защото наистина, ако тези паметници са построени на време и ако обхванат всички, които са загинали тогава, паметник на незнайния воин няма да съществува. И ще бъде безсмислено да има незнайни гробове. Ние сме длъжни пред онези, които положиха костите си пред олтара на Отечеството.